Гледайте, аз съм мултикилър. Днеска се бием в един мап. Победи го няколко 100 000 пъти. Не е вярно. Вярно. Лъжец. Сега ще разкарта. Ауч. Не знам. Не, аз съм до нищо не видим. Няма етап не съм. Виждаш ме, гадина мръсна. Не мога да оцелиш. Стой си там и ще оцеля. Все някога. Извинете. А така бе. Мри бе. Оу! Пауър двойката е кофти. Пауър двойката кампи, брат. Добре, какъв чат бях? Следвай виж. Тук. Така. Не мога да му оцелиш така и да искаш. Дали? По-добре бега 300 смъртка. Пак превършим се. Ще взема малко стрели да се запозреда. О, божествено. Как бе? Виждам си краката. Как се барикадира? Това бе измамник. Имаш ли лъга? Да. Защо се барикадира? Защото искам. Уау, ако драсне клечката на този остров, всичко ще изгори, брат. Аз нямам блокове. Бе, как на? Ух, ще имам брейкинг. Възможно, ако си читър. Имаш лък? Да. Разгилея. Не ти ли казах? Не. Аз ще взимам блокове. Да се позарада още малко с стрелички. Ще взема всичките стрели от тук. Вече нямам стрели, което е гадно. Мисля, че се влюбих. Това аз не мога да си отворя инвентар. Отворих я. Най-после. Ушите ми. Какво за тях? Умираха. Тока много мечения. Аз гледам само това остров. Сорко. Ще изпускам поглед. Намали звука. Не, благодаря. Ушите ми.
Къде си, бе? Гад мръсна! То си направил солидна защита. Барикада. Гад мръсна! Виждам лъка. Колко ти свалям? Една трета. За чуда, какъв е това летящ лък? Това скелет ли е, бе? Да, аз съм скелет. Да, бе. Да, скелет е такъв и за чуда. Това не видим скелет, който Иво е погнал. Какво е? Който мултикилър е погнал по мен. Добре. Май, спис. Ще ти дам котка в газа. Май, спис. Броня. Ауч. Броня. Волата. Не. Не мога то цел. Ти не мога да целиш. Умри, бе! Барикадата те направих цялата встрели. Добре. Бягай. Скрие се, маци. Хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе-хе. Аре, мать! Пис! Мать, пис. А на мото целя пак. А така. Ау, как ма цели? Аз съм тука. Да се факам. Пакай са, колко искаш. Protection единица. Няма ми свърши работа. Е фишинг род. Не е зле. Аз имам фишинг род. Умри, бе! Ти ме тапиш ли с мен? Жестоко. Скелет, чов. Вече те виждам. Оцели ма! Оцели ма, механика! Сваляш ми половинка сърце. Колко ти свалям? 2. Значи ще убия бързо. По-добре бягай! Аре, мат, пис. Аре, страхливец. Горе ли ще нацелиш? Аре, страхливец, нищо не говориш. Хората са гледат тук, за да се забавляват, да има напрежение, ти се криеш и... Аре, ще те поставя малко да отидеш на синия остров, искаш ли? Кой синия остров, бе? Теб има един синия остров. Къде избираш да отидеш? На синия или на кафявия? Синия. Добре, давай. Няма да ботна обещам. Внимавай! Има гаден мръсен лак. Чули? Ето го. Добре, поставих блокче на блокчето, което седях. И да. Това е мръсния лак. Започваме отново! Разбивация. Добре, тук ако искате да видите условията на мапа, ето ги. Ето го твича на човека, който е направил мапа. Ако искате да му пратете покана. Крис Морис. Да, той се казва Крис Морис. Не, бе. О, виждам те.
се запазва бронята. Да, аз бях забравил. Умри, бе! Умри, бе! Долна мат, град мръсна. Хайде, мри, бе! На кой остров искаш да отидеш? На предишният или на червения? На мида. Ей! М? Ще набия? Опа! Ще спра за малко клипа, за да можем да продължим след малко. И отново сме тук. С нашите вълнуващи клипове. От моята загуба. Но се връщам по-силни, по-здрави, защото имаме по-хубава броня. Вижте! Аре бе. Ето я. Готино. Снаряжение. Знаеш ли какво? М? Сега. Защо с такъв честплейт? Защо? Ще стрелям с чепати топки. По-хубав е честплейтър ледър. Ау! Ще се престрелям, Убиваш, бе! Стига си ме стреля. Бе! Мърдай, бе, брат! Защо не мърдаш? Добре. Това ще бъде всичко това от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте. Ще ви дам спойлер. В следващия клип ще гледаме нещо. Подготвил съм едно много жестоко нещо. Което се убедим, че ще ви хареса. Добре, до следващия път.